Ще започна с една история, детска история. Тя е за големи и за малки, разбира се. Тези истории се отнасят за всички. Тази история става дума за един мисионер, лекар, който работил като лекар в едно малко населено място в Африка. Едно селце. Там направили малка болница или помещение, където болните да отиват, той да ги преглежда, да ги лекува. Понеже разстоянията са големи, цивилизацията, както казваме, е била далеч, той трябвало регулярно, това населено място, да пътува до големия град. Слушате ли историята, децата? Трябвало порак и дани. Този лекар, мисионер, добре, трябвало постоянно да пътува от селото, където живеел и лекувал хората, до големия град, откъдето да купува медикаменти, превързочни материали и всякакви материали необходими за неговата дейност. Само че разстоянията, казахме, са големи и той трябва да премине, пътя му преминавал през една така гора, джунгла, гъста, имало там някаква пътечка и за да се случи по-бързо и лесно това, той карал колело. Пътя му обаче е продължавал, въпреки че карал колело, 2 дни, което означавало, че трябва някъде да спре и да си почине и то обикновено се е случило в тази гора. И не знам дали е бил 300 и дали е отслабнал, но човека се е движил, поддържал е добра физическа форма. Един път, когато ходил до града, той разказва, видях там в покрайните на града 2 мъже, които се караха и се биеха. И до толкова се биеха, че един е наранен, окървавен, нали, беше захвърлен там пътя, другия продължи нещо да си прави. Аз, казва той, като лекар и като вярващ в Бога, разбира се, веднага отидах да видя какво се случва с този човек. Видях, превързах му, промих раните, превързах го, помогнах му, подкрепих го там каквото трябва, лекарства там му дадах каквито имах, погрижих се за него. И казва, забравих този случай. Минава известно време, отново трябва да пътува този човек. Не, той се върнал в своето там село, болница, отново трябва да пътува до града, да вземе лекарства. Отишъл до града и там в града вижда точно този човек, на когото той бил помогнал. Тоест той го видял и отишъл при него. И му казал, искам да ти кажа нещо. Ти там преди колко време дойде, аз бях тук окървавен, ти ми помогна, ти ме превърза, обаче ти не знаеше, че аз съм шеф на тук една от бандите. И аз като през цялото време те наблюдавах и си казах, този е лекар, той със сигурност има средства, има някакви пари, сега ще си зареди с лекарства. Ние тези лекарства може да ги вземем и после да ги продадем на черния пазар и така нататък. И аз моята банда да го проследим. И той разказа, ние те проследихме и си казахме, пътят ти е дълъг, ти сигурно ще спреш някъде да почуваш, тогава е нашия момент. Ще нападнем, ще ограбим. Обаче каза той какво се случи. Когато те наближихме там, където ти спря да почиваш и бяхме готови да се нахвърлим върху тебе, ние видяхме, че ти имаш 26-ма, ние ги броихме всеки един от нас, моята банда каза, той е малка, ние бяхме 6-7 човека само, но ти беше заобграден от 26 добре въоръжени човеци, войници и ние много се оплашихме. На което мисионера, лекаря казва, виж какво, няма как да е така, защото аз пътувам сам. Няма 26 човека с мене. Не, казва той, ние доближихме и всеки ги брои, няколко пъти ги броихме. 26 добре въоръжени човека бяха с теб. Не да знаете история. Няма така. Не, вика, ти си опасен. И там тръгнал си, разделили се, лекара се прибрал в своето село, минало време, месеци, трябва да се прибере от своята родина. И когато се прибрал в своята там църква и се изправил да поканили го да разкаже, да сподели опит, преживявания, той е решил да сподели тази история. До момента, когато казал и този човек там, бандита, ми обяснява как съм бил заобграден от 26 добре въоръжени души. И тогава един човек от църквата дигнал ръка и му питал, коя беше датата? Еди си, коя там, той не можел да я забрави, разбира се, не могъл да я забрави. Ти знаеш, каза какво се случи този ден, тук, нашия град, нашата църква. Аз вика тръгнах, ние знаехме, че ти си мисионер, служиш, имаме няколко такива хора, но пътувах своята кола, трябваше да отида някъде, но в мен се появи някакво желание да се отбия в църквата и да се помоля за теб. И толкова силно беше това желание, че не можех да се продължа пътя и се отбих в църквата
и видях в църквата, че има събрани брата и сестри за молитва. И им казах, хайде да се помолим за него, нещо Бог ни предизвика, специално да се помолим за него. Беше сутринта. При нас е сутрин, каза, но при тебе там в Африка, твоята държава, е било през нощта. И ние се помолихме. Я дигнете ръка тези, които участваха, и ръка дигнали 26 човека. Ние се молихме за теб. И Бог е направил така, че онези хора да видят какво застъпниците на този мисионер. Колко е важно наистина, колко са важни нашите молитви. Когато Бог ни предизвика, нашепне по някакъв начин да се помолим за този, за онзи. Нека да не отлагаме, нека да казваме утре, или хайде или кога. Когато Бог ни призове, да сме готови какво веднага да откликнем на този призив и да се застъпим за този човек пред Бога, понеже ние знаем наистина в този момент дали той не е заобграден от врагове, дали няма нужда от нашата помощ по един или друг начин. По този начин Бог може по-силно да въздейства върху неговия живот, да го спаси, да избави и да извърши поредното чудо. Чудеса, които само Бог прави. Но ги прави чрез кого? Много често той обича да ги прави чрез хората, чрез нас. Стига обаче ние да му откликваме положително. Така че и децата, когато ви дойде на ум някаква мисъл или идея, да се помолите за вашите родители, мама, тати, брат, сестра или там роднини или някой познат или приятел, не дейте отлага. Помолете се за него с няколко думи. Бог да го пази, да го закриля, да го спаси. Мисля, че е понякога абсолютно достатъчно. Бог да ни благослови нас, големите, винаги да бъдем на разположение на Бога и да откликваме на тези призиви към нас с молитва. Амин. Днес бих искал да представя пред църквата като едно продължение в известна степен на това, което казахме и като история, и като едно продължение на предходните две теми, които имахме, бих искал да се спрем на едно явление. Едно явление, аз би го нарекал болесно състояние, от което много християни са болни, много адвентисти може би сме болни, но това всеки сам може да си каже. Като изследва, разбира се, абсолютно обективно себе си и своя живот. Едно явление, което намираме записано в страниците на Библията, в Стария Завет, но което като явление, като състояние е много неадекватно, а съвременно за нас. Моля? Да, има най-различни такива. Може и по този начин да го наречем, но аз ще го нарека синдромът на пророк Йона. Бях ви загатнал в една от презентациите, имаше синдромът на Йона, че ще обясня малко повече. Синдромът на Йона. Какво ли означава този синдром? С какво се характеризира той? До какво води? Ще се опитаме в минутите, които Бог ни дава на разположение, да видим и да разгледаме. Книгата на пророк Йона, тя е много кратка, знаете, намира се сред малките пророци. Те са наречени малки не защото са били малки на ръст или като значение, понеже това, което са писали като обем е малко, кажат само няколко страници или глави. 4 глави, в които обаче ни е казано нещо много важно, и то не е едно, няколко много важни неща за нас. Неща, които когато ги разгледаме, ще видим един определен модел, парадигма, в която понякога и ние самите се вкарваме и казах, че трудно можем да излезем от нея и която наричаме синдромът на Йона. Първа глава, първи стих започва: Господното слово дойде към Йона, Аматиевия син, и каза: стани, иди в големия град Ниневия, викай против него, защото нечестието му излезе пред мен. Господното слово идва към кого? Към Божият ученик. Би го нарекал поредният ученик на Христос преди Христос. Той е натоварен с какво? Този ученик. Той е натоварен с вест, която трябва да отиде и да занесе. Не сме ли ние днес натоварени с вест? Ние говорихме тук и в съботното училище за Божият остатък, историята, народите, ролята на Божият остатък сред тези народи. Има ли този Божий остатък вест, която трябва да занесе? Моля? Малко учудено ме гледате някъде другаде ли? Изгубих ли ви? Имаме ли? Имаме такава вест. На кого трябва да я занесем? Първо, айде се върнем на Йона. На кого трябва да я занесе? Йона на кого трябва да я занесе? На ниневийците. Ниневийците, които какви хора са били, знаем от историята, може би сме споменавали Бего и други наши срещи. Асирийците, Ниневия била столицата на Асирийската империя. Асирийската империя всички врагове са ги мразили. Е била мразена от всички свои врагове поради своята жестокост
и начинът, по който те се отнасяли спрямо народите, които са подчинявали на себе си. Не всяка империя е била така жестока като асирийците, но асирийците са били особено жестоки и затова са били мразени. И Ниневия е столицата на тази империя. Жестоки хора, езичници, политеисти, врагове на Божия народ, хора, които не разбират, не познават Бога. И Божият пророк, ученикът на Христос, е натоварен с вест, която трябва да занесе на кого? Сега да го усъвременим, на невъзприемчиви за тази вест хора. Как да им говориш ти за Бога, за обръщане, за това, че злото стигнало до Бога и да се променят, когато те са толкова какви? Те са зли и далеч въобще от тези неща. И не си ли казваме и ние днес така? В една от групите, които, знаете, обслужваме, аз съм споделял, някои от вас са го забелязали, имаме брата и сестри, които казват: тук в това населено място нищо не може да стане. Хората са много твърди, те са камък, те са каквото и да им говориш, всичко сме опитали, брат, нищо не можем да направим за тях. Те няма да приемат. И Йона може да си каже: Господи, къде ме пращаш? При такива хора, нали, които... те нямат нищо общо с тебе. Ние нямаме никакви доперни точки, освен какво? От време е да воюваме, и то как воюваме, те идват и какво? И ни ограбват. Нали? И ни уж воюваме срещу тях. Асирийци. И аз сега да отида да им говоря за това, че нечестието им излязло при тебе и ще бъдат съдени, и Ниневия ще бъде какво? Ще бъде унищожена. Не, че ще бъде унищожена, понеже други народи ще унищожат, а като израз на какво? На божествена присъда, както Содом и Гомор. Конкретно, директно Бог ще въздаде на този град. Как ви звучи? Близо ли е до вас, когато понякога и Бог ни подбужда и ни казва: иди сподели благата вест, вестта, Евангелието на този човек. Ние си казваме: Господи, той е толкова какъв? Толкова неподходящ, заблуден или, извиняйте ме за изразите, но ние ги използваме, аз цитирам, толкова студен, толкова невъзприемчив, толкова далеч от тези неща. Няма смисъл. И Йона си казва какво? Къде ще ходя в Ниневия? Извиняйте ме за езика. Баш на враговете, точно на враговете да проповядвам. И стана, казва 3 стих, и побягна къде? В Тарс. Ние знаем историята, друг път сме говорили, няма да засяга нещата, които сме говорили друг път. И он става и побягва в Тарс, най-отдалеченото място, колкото се може по-далеч, само и само какво? Да не направи това, за което Бог го призовава. Една скоба още да отворя, преди да продължим. Какво означава името Йона? Спомня ли си някой? Гълъб. Гълъб. И аз се замислих, къде за първи път срещаме гълъб в Библията? По време на потопа, към края на потопа, когато водите спадат, когато изследваме ние някакъв символ, това, което учим в уроците и това 3-месече, трябва да започнем къде за първи път се появява какво? Символа. Когато водите спадат, и Ной отваря и пуска първогарван, после какво? Гълъб. Гълъб, който се връща, след като е пуснат втори път, и какво носи със себе си? Знак за това, че водите са спаднали и вече земята може да бъде населена. Йона за онези сурови ниневийци, които казва в края на неговата книга, Бог казва за тях, че не познават какво? Не могат да различат дясната от лявата ръка, освен многото добитък, хора отдадени на печалбата и на своята жестокост. На тях Бог казва: пращам тебе, Йона, като гълъб, като вестител на какво? На надежда, защото за Ной гълъба е бил носител и на надежда. Присъдата какво? Е изпълнена, потопа, край с него няма да има, ще има от тук нататък вече живот. Защо Бог изпраща Йона при ниневийците? Защото нечестието им излезе пред мен, казва Бог, но с каква цел? За да ги спаси. Даже Йона по-нататък казва: аз те знаех, че си милостив и за това, нали, не искаш, защото... Но преди да стигнем до там, нека се върне на този момент. За да ги спаси. Кого да спаси? Враговете, грешниците, хората, които не заслужават какво? Не заслужават по никакъв начин спасение. Бог копне и за тях. Той има мисъл и за тях. Но продължим няколко идеи да нахвърляме по-нататък в книгата. Йона казва: Господи, ти ми възлагаш мисия, но аз ще правя каквото аз мисля, че трябва да се направи. Искам понякога не действаме или ние така. Бог не дава мисия, иди, той не обещаваш, той не преспе. Не им казва Бог: иди този, който е най-необещаваш, най-неперспективен, иди при него.
Ние казваме не, аз ще отида другаде. И знаете ли какво се случва? Прескачаме няколко момента. Йона се качва, знаете историята на кораба, тръгва за Тарс. Кой страда заради неговото непослушание първо? Той, но преди той екипажа на кораба и пътниците на този кораб. Появява се буря, знаете историята, корабът. И то е било необичайна буря, защото моряците се оплашват, извинете. Те си казват, тук има какво? Тук има някакво свръхестествено, ние сме моряци, те са калени, бури не една и друга срещу тях се изправили. Но тази буря вика, ние да не можем да гребем и всичко да правим, се върнем към брега, тук има намеса на Бога и всеки почва какво? Да се моли на своя Бог, търсят помощ, но помощ не идва от никъде. Капитана намира Йона, каза, защо ще спиш? Търси и ти своя Бог, та дано какво? Бог да се смили по някакъв начин, изглежда са вярвали в някакво върховно божество, на което са подчинени другите богове, и ние да бъдем спасени. Помогни и ти по някакъв начин. Не можем, ние човешките усилия са напразни. После историята продължава и казва, теглят жреби. Йона обаче много интересно си мълчи. Той знае защо се случва тази буря. Обаче казват хора, дайте теглим жреби да видим кой е наистина виновния, защото има някой, който спъва цялата работа. Има някой, който не е наред с Бога и иска и нас да погуби. Но тук изваждам заключението и бих искал да помислим върху него. Ще, брате и сестри, какво се случва, Чузан като да представя като въпрос, какво се случва не само с онзи, който решава да е непослушен спрямо Бога, но и с онези, които са какво? Около него. И те страдат. Ние понякога си казваме, живота си е мой, ще си правя аз каквото искам с него, той Бог казва едно, аз правя друго и така нататък. Брате и сестри, живота си е, той първо ни е даден даром и второ ние не живеем във вакуум. И заради нашето непослушание понякога страдат тези около нас и могат и да изгубят и живота си. Както в случая с Йона. Те казват, ние сме на умиране. Както да открива се, че Йона е... Все още не сме стигнали до синдрома на Йона, но това е въведението. Сега се разбират поради кого е тази буря. Йона казва, аз съм, защото бягам. Те знаели, че бяга от Господното присъствие и им дава решение. Трябва да ме изхвърлите. И си казвам, как реагират онези сурови хора, които виждат, че умират, разбират кой е виновен, защото жребието им показва. Самият човек признава, че заради него е това. Той им казва, вижте, разрешението е сенто, изхвърляте ме през борда. Как реагират те? Казват, веднага се отървем от тебе. Така ли правят? Текста казва, още по-усилено гребяха, защото какво? Не искат. Не ви ли очудва това? Хора, които си казват, финикийци някакви, предполагаме, които напълнили Средиземноморието, пътуват, основали различни колонии, сега правят поредния курс към Тарс, към съвременна Испания. Финикийци са остатък от ханаанците, народи, които Бог е отхвърлил, казал, няма тези народи по-добре без тях. Вие като там при заселването по времето на Исус Навин трябва да бъдат унищожени. Сурови хора, политеисти с много обаче казват, ценят кое? Човешкият живот и казват, не може да те хвърлим ние. Как така да те хвърлим? Моряци. Продължават със собствени усилия да гребят, но виждат, че не могат да успеят, защото не просто природата, някой, който е създал природата е срещу тях и в крайна сметка го хвърлят, но с какво? Молбата Бог да не им счита какво? Да им счита този грях. И текста ни казва, че по-нататък принасят жертви, благодарят на Бога, обръщат се там според възможностите към Него по един и друг начин. Сега наближаваме към кое? Към центъра. Йона бива хвърлен, Бог определя, знаем историята, една риба, в корема на рибата той се помолва. Интересна е тази молитва, може би някой друг път ще говорим повече върху нея. И стигаме до 3 глава, където ни се казва, че Господното Слово дойде втори път към Йона и казва, стани. Какво му казва? Знаете ли какво му казва? Абсолютно същото, което му казва и първия път. И казва, Йона, който си Бог, мой пророк, или ако трябва да го съвременим, ти, който си ученик на Христос. Възложих ти задача, поради редица причини, няма значение оправдателни, неоправдателни обстоятелства и така нататък. Ти реши какво? Да вървиш по твой свой път. Добре, но аз не мога да оставя така нещата. И Бог много интересно довежда и Йона и ученикът, своят ученик, който може би отстъпи от него до ситуация, в която отново да му възложи
същата задача. Втори път дойде към Йона и каза: стани, иди в големия град Ниневия и му възгласи проповедта, която ти казвам. Връща го къде? В началото. Там, където човекът се, или ученикът на Бога, пророкът на Бога се отделил от него. Като че ли Бог затваря една страница, една неприятна страница от живота на Йона. Много интересно, Йона не иска да я затвори. По-нататък той се връща към тая страница. Каза: за това бягах аз. Но Бог каза: дай да я затворим. Виждаш, че срещу мен какво? Не можеш да вървиш. Какво можеш да направиш? Но аз искам да те възстановя и те възстановявам на както бяхме ние, аз и ти, и каквото беше между нас, преди ти да бягаш от мен, преди ти да избягаш от мен, да тръгнеш срещу мен. Има ли тук надежда? Има ли Евангелие? Втори път дойде Боже. Бог не казва на Йона: как можа, ти така, ти за нищо, нали? Не. Втори път дойде и казва: това, което ти възложих, иди и го направи. И Йона отива. И сега синдрома на Йона. Стана, отиде в Ниневия според Господното слово. До тук добре. И Ниневия беше твърде голям град. Колко голям град? 3 дни, каза, не знам колко може по това време човек да върви, но каза 3 дни трябва да върви човек, за да го обиколи целия. 3 дни, не знам, може София, не знам 3 дена или колко трябва да се бъде обиколен. И Йона, 4 стих ни казва, че прави, дали прави точно както Бог му казва? Как мислите вие? Бог отново му дава шанс, отново му възлага същата задача. Дали Йона я изпълнява както Бог иска от него? Риторичен въпрос. Лесен. Изисква да и не. Как мислите? Да, изпълнява. Митко, ще вземате я за пример, знам много интересни въпроси понякога. Те винаги са интересни, но понякога тези въпроси изискват и му отговарям: виж, на твоя въпрос просто се отговори с да и не, понеже да е така и не е така. И аз ще ви кажа, че Йона и изпълнява, и не изпълнява. И може да кажем, че не изпълнява точно както Бог иска, защото, не знаете, в истината, като има малко, дето не е направено както трябва, то цялото бива развалено. Защо казваме това? Ниневия беше твърде голям град. Нужни бяха 3 дни, за да бъде обходен. Тогава Йона, като започна да върви през града, един ден път, викаше и казваше: още 40 дни Ниневия ще бъде съсипана. Ниневийските жители чуват, царят, четем по-нататък историята, чуват, покайват се, но преди да продължим, каква е веста на Йона? 40 дена и Ниневия, край с нея. И казахме, не понеже други народи ще дойдат, ще унищожат, понеже Бог ще издаде присъда и ще изпълни той. 40 дена, край с Ниневия. Обаче, добре, нека да отворим, тук е необходимо да отворим една скоба. Когато Бог отправя вест, 90, както и да бъде тя произнесена от неговият служител или служители или от неговото слово, в 99,999% тази вест има в себе си определено условие, така че да не се стигне до там, до което тя казва. Понякога в самата вест условието не е изказано, както и с тук случая. Да? И он е казва: ако се покаете, няма да бъдете унищожени. Той казва какво? Такава е присъдата. Но се подразбира, че има какво? Някакво условие, което ако те направят, няма да се стигне до там. От друга страна, още в началото всички ние се съгласихме, че Бог милее за кого? За ниневийците. И затова изпраща Йона. Защото не иска да ги какво? Не иска да ги погуби. Накрая той казва: аз не исках да ги погубя, не благоволя в тяхната смърт, затова те пращам тебе. Но много важно е как представяме веста, дали само като присъда, или даваме и какво? И решение или изход от ситуацията. И точно тук виждаме синдрома на Йона, който говори за какво? Ще има катастрофа, ще има бедствие, ще се случи там каквото се случи, но не дава какво? Решение на ситуацията. Не дава решение.
Ако ние направим някакъв преглед и потърсим, ако отворим на Марко, хайде да отворим на Марко, ще се върнем на Йона след малко, отворим на Марко в началото, четем за какво? Четем как Исус Христос, как Йоан Кръстител, как те са действали, как са започвали своята проповед. Ние много често четем половинчато това, което те са говорили и са казвали. Не разбираме понякога мисълта, идеята, важното, Евангелието, което е вложено там. След като Йоан бе предаден на властта, Исус дойде в Галилея и проповядваше Божието благовестие, като казваше: времето се изпълни, Божието царство наближи, покайте се и какво? Повярвайте в благовестието. Тоест Христос казва: Божието царство наближи. За вас, в тази ситуация, в която се намерите, това е какво? Голям проблем. Но дава и какво? Решението на проблема. Какво да направиш да посрещаш Божието царство? Покайте се и повярвайте в благовестието. Ако отворим в Лука и четем за Йоан Кръстител, същата идея. Казвате: кой ви предупреди вас да бягате от... И те като: кажи какво да направим. Той каза: покайте се и кръстете се. Има ли го решението? Служението на Йоан Кръстител го има решението. Служението на Исус Христос има решението. Ако отидем при апостолите, Деяния на апостолите, 3 глава, 2 глава, извините. Идва Светия Дух върху апостолите, започва да говорят чужди езици. Хората се чудят: те как говорят чужди езици, какво става тук? И Петър започва да говори: този Христос, когото вие осъдихте несправедливо, който бе разпнат и вие го разпнахте и така, и така. И до тук спира Евангелието. Така ли е? Текста казва: те ожилени в сърцата си. Какво да направим, за да се спасим? Петър каза: ето сега ще ви дадем кое? Решението. Синдромът на Йона какво прави? Той само алармира. Той казва: има опасност, има така, ще стане, но не дава какво? Не дава решение. Не дава разрешение на ситуацията. И затова не е какво? Присъщ ли е понякога за нас като адвентисти? На кого даваме повече ухо? На алармите около нас? Били те и за някакво бедствие или катастрофа? Или дай да видим какво е решението. Как да излезем от тази ситуация? Какво да направим? Да не повтаряме тези грешки, да намерим изход от ситуацията. Какво е решението? Знаете ли, да нас повече ни харесват какво? Човешкото ухо така устроено. Нас повече ни харесват драмите, катастрофите, бедствията. За тях да слушаме. Но как да ги разрешим? То е какво казваме. Много е трудно. Изисква, повече усилия изисква. Нали така? Много по-лесно ми е да кажа: Миро, ако така продължаваш, това и това ще се случи, бутни го. Да? И да го оставя така, освен да потърсим какво? Да потърсим решение. Как да се промени? Йона какво прави? 40 дена Ниневия ще бъде унищожена. Колко време обикаля Ниневия? 3 дена са необходими да бъде обходен града. Колко дни ни казва текста Йона обикаля Ниневия? 1 ден. И 39 дена какво прави? Какво прави? 39 дена. Излиза извън града, там застава на един хълм и чака. Болен ли е Йона? Цялата книга ни казва, че е болен от няколко заболявания. Но сега говорим за този синдром негов, характерен за него, дано да не е характерен за нас. 39. Как извършва Йона дейността, която му е поверена? Словото идва върху него от Бога, иди и направи това. Процентно колко усилие влага, можем да кажем? Една трета. Целият град ще обикалям. Те всичките са там, от кол и въже събрани, не могат да си различат лявата от дясната ръка, освен от добитък и са жестоки и сурови и нямат никаква, бандити или какви ли не хора, няма шанс да повярват. Или ако повярват, не дай си да повярват, казва той в 4 глава, ти ще вземеш, Господи, какво? Ще вземеш пък да им простиш, което аз пък не искам, защото храня какво? Лоши чувства спрямо тях. Когато вършим 1/3 работата, която ни е поверена, не цялата, 1/3, ние вървим по стъпките на кого? На Йона. Когато само какво? Дигаме алармата.
Там нещо това стана. Но не даваме какво? Решение на ситуацията. Какво да направим сега? Как да живеем? Как да постъпим? Ние боледуваме от синдрома на Йона, който обаче мисля, че няма и не би трябвало да има място в нашия живот. И понеже Йона е болен, и на Бог му е мило не само за ниневийците, на Бог му е мило и за кого? И за Йона. И вижте колко му е мило. Връща го, казахме, началната точка. Хайде от начало да започнем. Като едно малко дете. Тук сбърка, тук избяга, тук бе. Ай сега ще върна. Връща го там с рибата. Пак, иди, айде. Да направим. Да кажем кажи и ти учи го какво? Да прави малки крачки там, където е пожелал да върви в друга посока. Велик е Бог и неговата милост и към Йона. До толкова, че Йона чака 39 дена чака изпълнението на своето пророчество. Защото пък ако не се изпълни, той ще излезе какъв? Лъжлив пророк. Той не е проповядвал условията. Той не е дал решението. Много интересно. Пък от друга страна, този нечестив народ и тези нечестиви хора, заедно с техния цар, в рамките само на един ден, защото някой им е проповядвал, стигат, благодарение на Божията благодат и милост, сами до кое? До решението. И какво казва текста? Покайват се. И понеже се покайват, Бог им какво? Бог им прощава. Но сега, айде да се върнем пак малко. Представи, покайват се, Бог им прощава, но колко време продължава? Някъде след 100 и няколко години Ниневия била какво? Заличена. Идва там и до персийци, обединени сили с вавилонците и унищожават града. Но хайде да помислим. Вярно, ще кажете сега, пасторе, спекулираш. Позволете ми да спекулирам. Представете си, ако Йона не е един ден, а 40 дни бе обикалял, бе давал решение, бе обучавал хората. Защото те са какво? Те се покайват и са готови какво? Да приемат веднага тази вест, да приемат този Бог. Приемат го, но временно, защото няма някой, който да им бъде с тях, да ги води крачка по крачка, да ги обучава, да им разкрива този Бог. Какво ли би станало? Как ли би се развила историята на този град? Мисля, че по различен начин. В правото си, ако някой иска да не се съгласи, но аз мисля, че по съвсем различен начин би протекла историята на невийците, ако Йона не един ден, а 40 дни бе обикалял, обучавал и правил какво? И правил ученици за Бога. Споделял Божието Слово, дошло върху него. И си казвам сега, това го прихвърлим върху нас. Ами ние, когато само 1/3 правим. Аз му казах какво? Ако не че гориш, или това, идва, края на света, тази, това, тогава, дигам алармата. А давам ли решение? И не само дали давам решение, но помагам ли на човека да извърви тези стъпки, така че решението да не е само за момента, афектиран от това, което ще се случи, а решение, което да промени неговия живот и в дългосрочен план. Синдромът на Йона. Дано да няма болни от него сред нас. Синдрома на Йона включва тази промяна на ценностите, за която говори предпоследния стих и която няма място в ученика на Христос. Господ каза там в 10 стих, 4 глава, ти пожали какво? Тиквата. Бог попраща там една тиква да му пази сянка, за един ден израства и за един ден умира. И на Йона му става много тъжно за тая тиква. И текста казва, ти пожали, Бог казва на Йона, ти пожали тиквата, за която какво? Не си се трудил, нито си направил да расте, която се роди в една нощ загина, а аз, казва, той не трябва. Трябваше ли да пожаля кого? Този голям град Ниневия, който е преливал с какво? До толкова е преливал с безчестие, че каза присъда, излиза, каза Бог от мене и ще ги унищожа, ако продължат по този начин, директно аз. Не трябва ли да ги пожаля, когато се каят? Когато се обръщат към мен? Виждаме ли тук любовта на Бога към кого? Към народите, за които учим, към всеки човек, защото ако спомняте предната мисля, че среща беше
Бог обича кого? Ние казваме, да идва Бог и да се свършва, нали така? И он казва, в края на тези 40 дена да дойде да се свършва с този свет, с тази неве. Но Бог казва, чакай малко. Ти да си добре. Макар че самата идея, която ще представя, говори, че човека не е много добре във връзката си с Бога и разбирането на Евангелието, но той си мисли, че е много добре. Може би и твоето семейство е с Бога, и в църквата, търси Бога, близки и така, но Бог казва, аз милея за какво? За абсолютно всички хора. Те всички са мои деца. Едните от тях са послушни, а другите са какви? Непослушни. Много егоистично, ако искаме края да дойде, защото ние сме добре. Бог казва, припомням, че се бави защо? За да се стигнат всички. Не някои, текст не казва някои. Всички да дойдат до покаяние. Че те няма да дойдат. Това е отделен въпрос. Но неговата цел е тази. И неговата цел, а именно спасението на човекът, на всеки човек, оправдава какво? Или подчинява по-точно всички негови действия, всяко негово отношение. И то е препълнено изобилство от любов към всеки. Братя и сестри, Христос ни е поверил голяма задача. Идете, казва, и правете ученици. Къде да ги правим? В Ниневия! Как е в Ниневия? Леко или лесно ли е? Трудно ли е? Необработени камъни? Не разбират? Твърдоглави? Остри? Нараняват ни? Но какво казва Христос? Там те праща. Затова идва Божието Слово към теб. И ако не отидеш там, той ще се опитва по всякакъв начин да те върне. Но казва все пак това, което учихме в уроците, това няма да продължава до безкрай. В един ден, в един момент цялата човешка история ще завърши. И в края на тази история как ще бъдем? 1/3 правещи от това, което Бог ни е поверил? Или може би си казваме, не мога, не съм способен. Но понеже Бог може, Той ме прави какво? Той ме прави способен. Аз не мога да говоря, но Бог може, Той ми дава думи да говоря. Моят пример е много ужасен, за съжаление, като си разгледам живота. Но Бог може какво? Бог може да промени. И Той променя, когато го допусне. Защото Бог не издава само присъди все още. Той не издава само предупреждение. Бог не алармира само и да спре до там, а дава и какво? Решение. Това направи така и така. И Бог сега дава решение на всеки един от нас. Ако съм болен от синдрома на Йона, как да бъда излекуван? Бог да ни благослови, напълно да се потопим в това лечение или никога да не се разболяваме от тази болест. Амин.